Комбинира се Симонович, веднага е атакуван. Стивен Джерард, много активна игра на капитана на Ливърпул. Всички точки в средата на игрището. Много мощен футболист. С отлично чувство, както за завършване на атака, така и за пласиране, така и при единоборствата. Георги Иванов. Удар на Георги Иванов и гол за Левски. Най-после нещо смислено ни демонстрираха сините в атака. 27-ма минута. Левски връща едно попадение срещу Ливърпул и изправя на крака тези 40 000 зрители по трибуните. Това беше наистина нещо футбол, нещо красиво, нещо майсторски изиграно и завършено от Георги Иванов. Ето го този пас, разбира се, там сбърка и Стив Финън, но без грешки не може в футболната игра. По-важното е, че с това попадение Георги Иванов връща самочувствието, което бе позагубил напоследък като лидер на синята атака, а и по трибуните вече настроението се повъзвръща. Естествено, сами Хупия притичва там, за да затвори възможността пред Георги Иванов за центриране. Пребори се Асен Букарев за тази топка. Темиле, Георги Марков. Сега да видим. Добра възможност през Симонович. Възможност за точен уред Саша Симонович. 2 на 2. Минутата е 40-та. Какъв обрат. При втория си по-дързък опит за продължителна атака. При втория си импулс в играта сините стигат до равенство, след като губеха с 2 гола. 2 на 2. Красива комбинация, завършена майсторски от Саша Симонович. Ето тук той технично смени посоката и след това нанесе точен фалцов удар. Овисна в случая Аншо, но това нас естествено не ни интересува. Аплодисменти естествено и за Георги Чиликов. Заради този изключително тънък пас с пета към Саша Симонович. И така, 2 на 2. 4 гола за едно полувреме. Левски изглежда преодоля стартовия си шок в реванша срещу Ливърпул и успя до почивката да стигне до обрат в матча.